В момента нямаме никакви основания да си променим позицията. Позицията е, че ние ГЕРБ опакован с Пеевски, с тази комбинация ние няма как да работим. Видяхме какъв е резултата от този тип работа. Научили сме си урока. Втори път това няма да се случи. Те казаха, че не искат да работят с нито едното ДПС. Тоест, може ли да не подпишат декларацията, но все пак да работите върху нея и да бъде включена в някакъв тип споразумение? Това, което казахме, е, че е важно съдържанието на декларацията. Първо, Пеевски да не бъде в вземането, в екипите, които вземат решения в това Народно събрание, да не бъде свързан по никакъв начин с решенията за правителство. Второ, антикорупционните закони, които са свързани с премахването на бухалките, какъвто е избора на членове на антикорупционната комисия, спиране на избора за главен прокурор с единствен кандидат Сарафов. Това са неща, които са ясни, казвали сме ги много пъти. Не е важна формата. Важно е какво пише в тази декларация. Така че ГЕРБ, вместо да си измислят някакви оправдания, да кажат какво са готови да подпишат, така че да изпълним това, което има в това съдържание. Отиваме ли на избори? Вчера Бойко Борисов каза, за всички е ясно, че отиваме на избори и вече се държат като в кампания. Защо питате мене? Питайте Бойко Борисов. Те имат избор и този избор е да разкарат Пеевски от обкръжението си и да търсят съгласие мнозинство за управление. Другия вариант е Борисов да си управлява с Пеевски, както си управлява досега в всъщност и през служебното правителство, и другите да бъдат опозиция. Абсолютно ясен е избора. Това, което виждаме като риторика през цялото време, през последните дни, е опита да се размаже този избор, който стои пред Борисов. Кой кандидат ви за председател на Народното събрание? Моля? Кой кандидат ви за председател на Народното събрание? Имаме национален съвет, така че като свърши съвета, ще обсъдим. След това трябва да обсъдим с коалиционните партньори, което ще стане утре на парламентарна група вечерта. Така че от сега имен няма да получите. Днес не ни интересуват думите. Това, което ни интересува, е да бъдат приети съответните закони, с които да бъдат премахнати бухалките и да се възстанови справедливостта в България. Давам ли пак примери за използването на прокуратурата за висящите дела? Всичко това го знаете. Няма нужда да го казвам отново.